Здравейте, скъпи приятели, с вашите въпроси. Валентин Славчев пита, има ли шанс Себастиан Фетел да се върне във Ферари? Честно казано, най-краткият отговор на този въпрос е по-скоро не. Защото Ферари имат вече една изградена перспектива за развитие на отбора с двама млади пилоти, на които те ще разчитат в следващите няколко години. Не само самото подписване на договорите, но отношенията, които са изградени между отбора и техните нови състезатели, са такива, че дори Фетел да стане световен шампион с Астън Мартин, аз не мисля, че той има път назад към Скудерията обратно. Още повече, че те не се разделиха по възможно най-добрия начин, че така италианците в крайна сметка изразиха много остро своето недоволство от представянето на Себастиан в сезоните 2017-18, в преценката му за всичко това, което се случва на пистата и извън нея. В списанието пуснахме още в началото на пандемията един материал от Пино Алиери, който много ясно показва отношението от страна на Ферари към Себастиан Фетел и аз не мисля, че то ще се промени. Така че тази перспектива не изглежда изобщо възможна. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.